Отскоро се спекулира с нещо много интересно, бих казал, най-общо, а именно за това, кой е световният шампион на световното първенство по футбол през 2026 година. Как Аржентина не спечели световното първенство, Испания ли беше по-добрият отбор и защо Аржентина на финала не отправи нито един удар към вратата на Испания. Носят се различни слухове именно заради евентуалното отстраняване на Аржентина за 10 години от световно първенство заради определен плакат с политическа пропаганда, който беше разпънат от аржентински футболисти в един от мачовете. Затова са били заплашени, може би, или да загубят, или да не участват 10 години на първенство или на каквото и е друго първенство, наказани от FIFA. Това е само едната страна на въпроса. Въпросът е много по-сериозен и много по-сложен. Който следи подобни неща е забелязал, че в дадени моменти излязоха, тук ще сложа кавички, предсказания в кавички. Ще ги нарека, но те не са предсказания, по-скоро догадки, опит за написване на история в бъдещето. Т.е. по-конкретно опит за манипулиране и опит за влияние върху събития в бъдещето. Именно, че Аржентина ще стане 2 години, или по-точно 2 пъти подред световен шампион, а именно през 2026 година и на следващото световно първенство след 4 години през 2030 година. Така че се е случило някакво събитие и Аржентина не отправи нито един удар към вратата на Испания. Е по-добрият вариант в момента, колкото и да не ви се вярва, защото опитите за манипулация на бъдещи събития бяха прекъснати точно в този момент, в който изминаха 90 и няколко минути игра на финала и Аржентина загуби. Има различни видове, най-общо можем да кажем, че са 2, но всъщност множество различни сили в света, които се борят за надмощие, и това надмощие не е само материално, енергийно или по някакъв друг начин, или за влияние. То е надмощие, което ще определи бъдещето. Различните типове опити от различни общности, ще ги нарека наобщо така, които се опитват да манипулират бъдещето, знаят, че който може да манипулира масови събития в бъдещето, той ще владее света. Масови събития са именно световните първенства по футбол, други спортни събития и други масови събития, например, са астрономическите събития, лунни затъмнения, наблюдавани от голяма част от света, разбира се, и други подобни комети и така нататък. Едно от най-неприятните събития е война, и то световна или многомащабна в много страни. Така че замислете се над този въпрос, дали всъщност нещо лошо се случи. Може би за феновете това е нещо лошо, защото техният любим отбор не е спечелил, не е играл както трябва и така нататък. Но в световен мащаб това не беше лошо събитие, беше логично стечение на обстоятелствата, което промени хода на историята за следващите 4 години. И то в нея е лоша посока. Да, определени жертви бяха дадени от страна на футболисти, треньори и така нататък. Фенове също. Национални любители на спорта, т.е. всички хора от определена страна, която не е спечелила. Но погледнато глобално нещата стоят по друг начин. Вие как мислите? Ако ви харесва съдържанието, което правя, последвайте канала и останалите канали, посочени в информацията.